Имате ли скъсан мениск? Сега ще разберем това. Представям ви 4 техники, които са почти сигурна гаранция за увреда на мениск. За първия тест заставаме на крака, който искаме да проверим дали има увреда, и се завъртаме наляво и после надясно, като гледаме ходилото да е фиксирано на земята. Кракът е заключен в коляното, така че цялата тежест на тялото да пада свободно върху менисците. Болката е индикаторът, който прави теста положителен. Ако имате само щракане или пукане в коляното, но нямате болка, тестът е отрицателен. Препоръчвам този тест да се изпълни и при леко свито коляно, като пак следите за болкова симптоматика. Вторият тест се казва патешко ходене и също като предишния, болката е единствения позитивен индикатор, че нещо с мениска ви не е наред. Изпълнява се бавно, като се стараете краката ви да извършват точно тези външни кръгови движения. Третият тест се изпълнява последният начин. Хващаме крака си с едната ръка за ходилото, а с другата държим коляното по този начин. Сгъваме максимално и изпълняваме кръгове от външната страна, като здраво натискаме и се опитваме да стресираме структурите в колянната става. След което изпълняваме кръгове и от вътрешната страна. Ако има болка, тестът е положителен. Последният тест е най-лесен за прилагане. Присвиваме коляното в около 90 градусов ъгъл, след което поставяме пръста върху повърхността на големия пищял и вървим нагоре, докато не достигнем тази мека ямка в подножието на коляното. От тук продължаваме настрани и достигаме до най-вътрешната част. Слагаме палеца си тук и натискаме силно. Този тест е за медиалния мениск и ако имате болка, тестът е положителен. За да проверите латералния мениск, тръгваме във външната посока, до най-страничната точка и отново натискаме силно. Ако 4 теста са положителни, вероятността да имате увреда на мениск е почти 100%. Ако тези 4 теста са негативни, мениска ви почти сигурно е здрав. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за канала. Също така, харесайте видеото и ми напишете долу в коментарите какви болки имате и какви видеа с упражнения искате да направя.